Здравейте! Това е бързо показно да ви покажа как може да се справите с голямата напаст и прилив на хора по Skype, които изпращат файлове с цел да навредят на вас или на вашият компютър. Демонстрацията, която ще направя сега, се отнася за моят приятел, който реши да се пошегува с мен и да ми изпрати файл, който, когато бива отворен, на практика изключва компютъра ти с дадено съобщение. Как познах, че това е такъв файл? Много просто. Още при изпращането аз виждам името на файла. Обикновено това може да бъде сбъркано с име на снимка или нещо подобно, но също така видях и разширението на файла .lnk, което е разширение за shortcuts или дясно копче New Shortcut. Стана ми любопитно преди да отворя файлът, докъде води този шорткът и много лесно проверих, просто с натискане на дясно копче на файлът Properties, след което от менюто можем да видим, че шорткът води до моята Windows директория, папка System32 и включва файла Shutdown Executable. Виждаме, че ми дава 30 секунди и ми изписва съобщение You are fucked. Да, интересно, много забавно. По принцип, да ви се изключи компютъра, много хора ще кажат, какво голям праз това, онова. Но представете си, че работите по някой важен документ на вашия компютър, който не е записан и ако компютър започне да се изключва, има вероятност да увреди данните на вашия компютър или документа, по който работите, и това просто ще е голяма загуба. Затова сега ще ви направя бързо показно как може да предотвратим изключването на нашия компютър. След като натисна на самият файл два пъти, след като кликна два пъти с мишката, ще излезе съобщението You are fucked, след което, както се вижда, Time е сложен на 30 секунди. Имам 30 секунди да предотвратя изключването на компютъра преди той да се изключи. Как ще го направя? Ще натисна на старт менюто, след което ще включа командния промпт. И в него ще напиша shutdown -a. Това е команда, която ще абортира изключването на компютъра. Така, нека приложим всичко на практика и да видим дали ще съм достатъчно бърз. Натискам на файлът. Ето го и съобщението You're fucked. Включваме командния пром и бавно и спокойно пишем shutdown -a. Съобщението изчезна и се появява съобщение Log off is cancelled и че изключването на компютъра е прекратено. Това беше всичко от мен. Може би скоро ще направя други уроци как да предотвратим други лоши програми или предимно програми за базици, които приятели ни пращат. Това е всичко от мен, Светлозар Станев.